Така, сега от 15 септември стартираме една инициатива, която е политическа. Искаме да участваме в политическия живот на България с цел да формираме правилно обществено мнение. За целта ще се борим за семейства, за деца, за повече щастие в семействата и децата, семействата да не се разпадат. Съответно, това засяга и здравеопазване, образование, всички теми, които могат да включат деца, участват в тези инициативи. Нашия проект няма да бъде политически, той е политически обвързан, но няма да се бориме за политически постове, за избираема власт и подобни. Естествено ще участваме на изборите, там е ясно, че хората имат те правото да решават кой да стане водещ, но това нас не ни е цел, не ни е идеята да се бориме за това нещо. Изцяло ще се опитаме да се фокусираме върху всички аспекти на живота ни, енергетика, образование, инфраструктура, най-вече здравеопазване и това какво се случва с децата, с техните права. Разбира се, МВР ще присъства в нашите теми, разпространението на наркотиците и всички проблеми, които имаме в обществото. Те са страшно много. Съответно, по никакъв начин искаме да участваме в онзи отвратителен политически живот, който всички си го представяте и всички го виждате непрекъснато от сутрин до вечер, заедно с всичките им политически анализатори. Това е абсурд. Единственото нещо, което искаме, е да можем да говорим с нормални хора, които сте вие. Всъщност, вие можете да се запишете към нас или да се свържете с нас и да участваме заедно. Но не си представите никаква власт, никакви постове, нищо. Ако разбирате от дадена материя, свържете с нас и ще се опитаме да създадем правилното обществено мнение. Правилното обществено мнение е изключително важно, защото то касае как да се изградат нашите пътища, улици, как архитектурата на градовете ни да бъде единна, хубава, красива и цялостна, как да имаме вода във всеки един град, как да стигат хората лесно и бързо до населените места, как да бъдат сигурни в здравеопазването или в образованието, независимо къде си запишат децата. Да не се борите за дадена детска градина или училище, а просто където и да отидете да имате хубаво образование, с хубаво здравеопазване, с паркова среда и с достъп на инвалиди до тази градска среда и на всички останали хора, гости, туристи или каквито и да било. Да имате възможност да вашите родители да живеят добре, достоен живот и така, и така, и така. Така че може да се свържете, може да ни пишете и най-важното нещо е, не гласувайте за нас, ако не искате или ако въобще не ни харесвате, няма никакво значение. За нас е единствено важно да чуете това, което ви казваме. За нас са важни децата, важно е образованието, важно е здравеопазването, важно е спорта, важна е превенцията в всичко и да правиме нещата така, че един път направени те да изглеждат по изключително добър и качествен начин. А не да ги правим отново да усвояваме всякакви еврофондове и всякакви тъпоти. Презираме всички партии, не харесваме политическата система, не можем да повярваме в какъв гнусен свят живееме, който е абсолютно нелогичен за всички нас. Това е.